По-нататък символът на вярата продължава роден, несътворен, единосъщен с Отца. Ние говорихме и преди малко за това, но тук изрично се подчертава, че освен че е роден, той е несътворен. Сина Божий е роден и не е сътворен, защото той е Бог, а не е твар. Всъщност това е отбелязано специално заради лъжеучението на Арий, който живял по това време е твърдял, че Иисус Христос не е истински Бог, че не е роден от същността на Бога Отец, а е сътворен. Но православната църква в единомислие, както и до ден днешен в единомислие изповядваме символа на вярата, така и тогава в единомислие е осъдила Ари като еретик и до ден днешен, изричайки символа на вярата, ние препотвърждаваме вярата си в Господ Иисус Христос като единосъщен с Отца, както е написано, и като роден, а не като сътворен. Бого човек. Винаги е добре, когато мислиме за догматически истини, да се опираме на светите отци, да се опираме на гласа на църквата, а не да се впускаме в философщини. И човек, когато започне да мисли, узрява в него гордостта, обикновено се пуска по течението на ереста. Така че е добре, когато разглеждаме подобни въпроси, винаги да четеме, да се запознаваме и да знаем, че гласът на църквата е този, който наистина звучи ясно, точно, без излишни думи. Синът Божий, второто лице на Света Троица, ние също наричаме Слово. А Бог именно чрез Словото си сътворява целия свят. Като казвам целия свят, в случая говоря за видимия и невидимия. Той чрез Словото си е сътворил всичко и без него не е станало нищо от това, което е станало, и нищо няма да стане от това, което предстои да стане. Значи човек да вярва в Бог, да се надява на него, да живее с него, заради него и да знае, че благодарение на него всичко му е дадено, не е трудно, но изисква. Знанието е отговорност. Разбира се. И това, което изисква от нас, всъщност, първо е ние свободно да повярваме в него. Затова и символът на вярата започва с тази дума. Вярвам. Затова и най-важната поука, която трябва да се изведеме от всичко това, е именно да вярваме в него. И тук веднага се спомням, Христос буквално казва: макар на мене да не вярвате, на делата повярвайте, за да разберете и повярвате, че Отец е в мене и аз съм в него. Ние не желаеме да приемаме делата му, именно заради онзи първи грях, гордостта или горделивостта. Защото ние искаме да покажем, че можем сами да направим всичко. А когато човек действа сам и по своята воля, и тя не се основава на Божията воля, всичко се руши и ние го виждаме. Виждаме го всеки ден в живота си. Дано повече хора наистина да повярват и да приемат. Ако не повярват на думите на Господ, да повярват на делата му. Защото приемайки и повярвайки на делата му, ще повярват и в него. И между другото, преди да завършим, искам, ако има още малко време, да прочита една много красива беседа на нашия Господ Иисус Христос, именно беседата с Никодим. Беседата с Никодим се съдържа в Евангелието според светия апостол и евангелист Йоан в 3 глава, където пише така: измежду фарисеите имаше един човек на име Никодим, началник юдейски. Той дойде при Исуса нощем и му рече: Рави, знаем, че си учител дошъл от Бога, защото никой не може да прави тия чудеса, които ти правиш, ако не бъде с него Бог. И Исус му отговори и рече: истина, истина ти казвам, ако някой се роди свише, не може да види Царството Божие. Никодим му казва: как може човек, бидейки стар, да се роди? Нима може втори път да влезе в утробата на майка си, че и да се роди? Иисус отговори: истина, истина ти казвам,
Ако някой се не роди от вода и дух, не може да влезе в Царството Божие. Роденото от плътта е плът, а роденото от духа е дух. Недей се чуди, задето ти казах, вие трябва да се родите свиш. Вятърът духа дето иска и гласът му чуваш, но не знаеш отде иде и на къде отива. Тъй бива с всеки го роден от духа. Никодим му отговори и рече, как може да бъде това? И Исус му отговори и рече, ти си учител Израилев, та това ли не знаеш? Истина, истина ти казвам. Ние говорим за това, що знаем и свидетелстваме за онова, що сме видели. А нашето свидетелство вие не приемате. Ако за земни работи ви говорих и не вярвате, как ще повярвате, ако бих ви говорил за небесни? Никой не е възлязал на небето, освен слезлия от небето син човечески, който пребъдва на небето. И както Моисей издигна земята в пустинята, тъй трябва да се издигне син човечески. Та всякой, който вярва в него, да не погине, но да има живот вечен. Защото Бог толкова обикна света, че отдаде своя единороден син. Та всякой, който вярва в него, да не погине, а да има живот вечен. Защото Бог не проводи сина си на света, за да съди света, а за да бъде светът спасен чрез него. Който вярва в него, не бива съден, а който не вярва, е вече осъден, задето не е повярвал в името на единородния син Божий. Осъждането пък е поради това, че светлината дойде на света, но човеците обикнаха повече мрак, нежели светлината, понеже делата им бяха лоши. Защото всякой, който прави зло, мрази светлината и не отива към светлината, за да не бъдат изобличени делата му, понеже са лоши. А той, който постъпва по истината, отива към светлината, за да станат делата му явни. Исках да прочета тази беседа с Никодим, защото в нея се съдържа символа на вярата. В нея се съдържа дълбоката, изконната, правилна вяра, така както самия Господ Исус Христос се е предал. И ако ние наистина не се родим от дух, т.е. не приемеме духовното в себе си, ние ще си останеме родените по плът. Ще си останеме такива, каквито и до момента живееме, зависими. Защото живееме свободно. Свободно живее вярващи християни. Защото той е освободен от предразсъдъците на времето. Освободен е от традициите на баба и на дядо, от мартиничките, освободен е от червените кончета и прочее връзки с езичеството и с окултното. Освободен е и от суеверията, които са толкова пагубни въобще за всеки един и безмислено, не само пагубно. И те именно идват да ни заблудят, т.е. да ни отведат от истината, която е Христос. А ни заблуждават чрез своите пратеници. Защото преди да дойде последният, именно Сатаната, преди него идват знахарите, врачките, екстрасенсите или в днешни дни така наречени гурута. Но истината и светлината е Христос. Затова той казва, аз съм пътя, истината и живота. Както много пъти всички около мене знаят, съм казвал, църквата не задължава. Тя само съветва. Всеки е свободен да избира и е свободен да избира, защото Бог му е дал този дар, а не някой измислен герой.